Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Мария Михайлова Декова и се намирам от едно русенско село Красен. Какви проблеми имаше ти преди един месец? Преди един месец имах големи проблеми с лъчката. Какво усещаш? Остри болки, страшни болки, които бяха непоносими. На лекар ходи ли? Ходих в Русе на няколко лекари, установиха ми, че имам камъни в лъчката. Да. И ми предложиха операция. Но наши близки споделиха, че в Плевен се намира доктор Алексиев. Да. Издирих телефона и дойдох в Плевен по най-бързия начин. Какво стана тук на прегледа? На прегледа ме прегледаха и ми казаха, че имам криза голяма в камъни в зъчката, а също така и в бъбреците. И ми дадоха билки, след които аз приложих всички тия указания, които доктор Алексия ми каза да ги изпълнявам. Изпълних за мое очудване, без операция се отървах от всички камъни. Много камъни ни изкара? Да. Долу-горе колко? Може би над 20 и няколко. 20 и няколко? Да. Имаше дребни, имаше и по моя преценка може би към милиметър, че да е имало някакви така. Сантиметър искаш да кажеш? Може и сантиметър, че да се каже. Различни формички така бяха. Нещо, зелени като... имаше ли? Зелени не. А, повечето бели. Белички бяха. Белички там. Нещо жълтичко такова. Да. Може и да е нещо. Олекна ли ти? Да. Дясната страна ме болеше нагоре и мислех... Просто се чудих как ще се оправи тази болка, но за сега болката премина и се чувствам по-добре. Вече около месец има ли болката? Болката не. Няма е тази. Нямам така. Аз на петия, шестия ден ми оттекнаха тия болки в ръката, да, на гърба и в зъчната. Да, тя жлъчката дава болка горе в, да, ръката, да, в рамото. Да. Когато те преглеждах, аз ти казах, че имаш и камъни в бъбреците. Да, така ми казах ти. И сега? Сега идвам втори път да лекувам бъбречните камъни. Сега имаш криза вече. Имам голяма криза. Ще изкараме и тия камъни, бъди сигурна. Вярвам. Благодаря ти много за записа. Ще го използваме и други хора да излекуваме. Използвайте го. И аз ви благодаря много.